Вие вече знаете повече корейски, отколкото мислите, от кей-драми, кей-поп и Netflix. Тези думи станаха глобални. Squid Game, кей-поп, дори Оксфордският английски речник ги добави. Нека ги прочетем на корейски. Вие вече ядете това. 김치, Това означава кимчи. Вие просто го прочетохте сами. Всяка кей-драма вика това. 대박, Това означава страхотно. Наклонена черта джакпот. Вие просто го прочетохте сами. Всеки фен на кей-поп знае това. 오빠, Това означава по-голям брат за момичета. Вие просто го прочетохте сами. Това е в Оксфордския речник сега. 먹방, Това означава шоу за ядене. Вие просто го прочетохте сами. Корейците се радват с тази дума. 화이팅, Това означава можеш да го направиш. Вие просто го прочетохте сами. Вие сте чули това признание. 사랑해, Това означава обичам те. Вие просто го прочетохте сами. Вие видяхте това в кей-драми. 한복, Това означава корейска традиционна дреха. Вие просто го прочетохте сами. Известно корейско барбекю. 불고기, Това означава печено мариновано говеждо. Вие просто го прочетохте сами. Любимата закуска на Корея, дори в Squid Game. 김밥, Това означава ролка от водорасли. Вие просто го прочетохте сами. Кей-поп идолите са майстори на това. 애교, Това означава сладък чар. Вие просто го прочетохте сами. Уебтуните, които гледате, идват от тук. 만화, Това означава корейски комикси наклонена черта уебтун. Вие просто го прочетохте сами. Вълната, която ви доведе тук. 한류, Това означава корейска вълна. Вие просто го прочетохте сами. И последното, вие вече можете да го прочетете. 위아숨, Уитсон. Научете всичко това безплатно на korean.uieson.com. Удивително. Вие току-що прочетохте 13 истински корейски думи и знаете какво означават. Вие четете корейски сега. Продължавайте. Отидете на korean.uieson.com за безплатна практика. Връзката е подолу.